Учениците от професионалната гимназия по електротехника и автоматика в София се промушват между колите, за да пресекат натоварен булевард, който е Овче купил. На моменти дори се стига и до блокиране на движението. Да, показвахме този проблем. Екипа на Здравей България обаче помогна. Слава Богу, след нашия репортаж има и реакция. Стигна се до изграждане на пешеходна пътека. Румен Бахов е на място, припомня за проблема и показва, че не е толкова сложно да се реши при добро желание и явно и публичност. Добро утро! Добро утро, Ради и Вики. Здравейте на всички, които гледат сутрешния блок на Нова телевизия. Искам само да обясня, че за тази пешеходна пътека, заради която сме дошли, се заслужава да сме тук, защото, вероятно, добро утро, здравейте. Вероятно, собственика на тази кола е съгласен да се кача, да през тази врата и да изляза от другата страна, защото всъщност той е спрял на пешеходната пътека. Мога ли да мина през вашата кола да изляза от друга страна? Добре, ето сега ще ви покажа как става. Господин е съгласен. Минава се от тук. Така. Леда се в колата. Ох, как да изляза от друга страна? Така. Секунда само. И всъщност така става преминаването през пешеходната пътека. Лек път ви желая, всичко добро. Минавате през колата, после през следващата кола и отивате на другия край на булеварда. Добро утро на всички. Здравейте, много ми е драго и вас да ви видя. 6 години се борите за тази пътека. Ние помогнахме с каквото можахме. Да, много благодарим за всичко, което направихте. Наистина, ние сме от 5 години в това училище и се борим всяка година за тази пешеходна пътека, но учениците, които учиха тук преди нас, също полагаха усилия да се направи тази пешеходна пътека. Добре, сега в крайна сметка, уважаеми господа, всъщност това са абитуриенти, уважаеми зрители. Надявам се, костюми и рокли вече да сте подготвили. Та, уважаеми абитуриенти, вие всички сте почти 19 годишни и се преборихте за тази пътека. Но тази пътека не ви ли изглежда малко, така как да кажа, поистрита, въпреки че тя е поставена тук преди месец? Преди месец, първоначално беше само табелката, но никой, нали, не обръща внимание за това. Преди месец, нали, добре се виждаше, но сега, като минават постоянно колите от тук и стотици ученици минават всеки ден тук по няколко пъти и вече пребледнява, така да се каже. Разбирам. Ученици от професионалната гимназия по електротехника и автоматика. Господин Тасков, здравейте. Вие учите... сте учител тук? Да, да. Ами поистърка се много бързо пътеката. Е, поистърка се, но младежите са инициативни. Да. Те обичат да подновяват нещата. Точно така сега. Младежите са инициативни. От техникума Киров. По-популярно е така вашето училище. Единствената, т.е. дама, въоръжена с четка, всъщност те са дежурни. Дежурни по пътека, заповядайте. Нека да направим една демонстрация. Всяка сутрин учениците идват тук. Младежа полива вода, а Стефка с четката започва да лъска пътеката, за да могат нейните съученици да минат по пътеката, която да се вижда. Стефке, има ли резултат? Ми, не е особено голям. Но е по-добър. Така, поистърка е, както се казва, пътеката. Така. Ами така става сутрин, защото боята само месец след нейното поставяне, благодаря, Стефче, много благодаря, само месец след поставянето на маркировката, боята се поизтърка. Та, господин Тасков, да помолим ли за освежаване на новата пътека? Естествено. Аз мятам, че тая пътека е едно постижение за вас и вашата медия, естествено за учениците и училищното ръководство. А от тук насетне очаквам два типа поведение. Единия е да се възползват от новата ситуация, освежена, да работят така, да минат. А другия, за тези ученици, които по принцип са антиконформистки, смятам, че те може би ще избегнат и ще отидат на следващото кръстовище. Да. Представете си. Сега, вие ползвате ли, признайте си абсолютно честно, ползвате ли пътек? Да. Откакто има, да. Откакто има, да. И пак не сме сигурни. Моля? И пак не сме сигурни. Защо? Защото хората все още не са свикнали, че тук има пешеходна пътека и малко се съобразяват с нея. Какво е поведението на водачите? Как реагират, като видят пътеката? Повечето не спират. Има случаи, които просто ми виждаш как минават с много над ограничението през пешеходната пътека, както и се случи вече неведнъж, докато ние сме тук само. Сега, докато сме тук, обаче спират пред пътеката. Пред пътеката. Някои спират? Да. Някои не спират. Да, и повечето си минават, както преценят за добре. Най-често натискат гъста, за да минат по-бързо. Защо? Ами, за да могат бързо за някъде. За да. Аз ви моля, айде, аз ще се вживея в... Господин Тасков, искате ли, вие като
класен ръководител и аз с вас да направим едно демонстративно образцово минаване през пешеходната пътека. Само вие стойте тук, ние с господин Тасков. Господин Тасков, ако не блъснат нас, да блъснат. Оп, ето, вижте, той няма да спре, тя няма да спре. Няма значение. Даже вида полиция. Да, но внимавайте, моля ви да внимавайте. Искрено се надявам, колеги, уважаеми зрители, тази пътека скоро да бъде освежена, а тук да има и още по-модерни светофарни уредби, които да наведат на мисълта минаващите, че там учат 650 български ученици. Да, докато пресичахте, Румене, благодарим ти за живото. Видяхме как не ви беше дадено предимство. Една кола мина и замина. И аз тук, като за краставицата, едно и също. Повдигане има ли? Има и намаляване на скоростта. Няма ли повдигане? Както виждаме, все още няма дори навик. Какъв навик? Виждат, че пресичат хора, някои дори не спират. Повдигнат пътеки. Аз съм пешеходец и потвърждавам, че всеки ден попадам на шофьори, които виждат и умишлено не спират. Някои не виждат, което е още по-лошо. Така че няма ли елемент на принуда? Съгласна съм. До тук успеха, че изобщо има тая пътека. Да. Първа част от мисията е изпълнена.